Поздравим водачката на хорото за госпожа Таня Стойчева, кмет на район Западен. Всички вас, които сте толкова активни, кръщи и веселки на хорото. Ще се виждаме много, ама наистина много наши почитатели, които присъстват тук. Чувствите се поздравени и благодарим ви за вниманието и присъствието. Айде, майстор, с хубави, познати, празнични, хороводни песни. Нека да поздравим всички тези хора, които са поддръжници на българския фолклор, традиции и песни, за всички присъстващи и присъстващи оркестър, Пловдив, за всички вас, София и Кърцова. Петър румяна думаше, любе румяно, любе румяно, от чорбачиско коляно. Петър румяна думаше, любе румяно, любе румяно, от чорбачиско коляно. Най-ми драго румяно, в село скоро да стана, да се набелиш на червиш, с бяломошкато закичиш. Най-ми драго румяно, в село скоро да стана, да се набелиш на червиш, с бяломошкато закичиш. Поздрави от оркестър Пловдив за певицата. Всичките тебе да гледат, вещи нагоре да дигат, вещи нагоре да дигат, на мене да ми завигат. Всичките тебе да гледат, вещи нагоре да дигат, вещи нагоре да дигат, на мене да ми завидят. Поздравяме всички вас, които присъстват точно тук на преден план. При нас има един наш колега и почитател, Ники Костов, за Алекс Мерджанов, на Светлето Пътелова, което преди много години бе моя ученичка по пеене. Поздравяваме и семейство Илкошанови и за Пламен Илкошанов, който днес е рожденик. На семейство Геннадий Вирганов Генчеви, за тяхната прекрасна дъщеричка, която е страхотен последовател и продължител на фолклорните песни и танци. И всички вас, които обичате фолклора. За Марила Накова, едно семейство, което винаги поддържа оркестър Пловдив на нашите участия. Благодарим за вашето присъствие и уважение.